А той какво говори за сестра си? Че когато той е бил на 2 годинки, сестра му го ухапала по пишката 4 сантиметра. Но я скъсила. Да. Сестра ви по този начин скъсила ли ви мъжкото достоинство? Не, това е пълна лъжа, с която... Кога ви го каза? Пред Степан, вътре в къщата. Кога? Не пред Преди кого? 1 месец или месец и половина. Значи информацията е съвсем актуална. Така, информацията е следната, че когато аз съм бил на 2 години, сестра ми, да, наистина има такава случка, в която тя ме захапва за мъжкото достоинство, но не ми го е скъсила или еди какво си. Това са вече нейни илюзии. Колко години е разликата във възрастта ви със сестра ви? 4. Тя е по-голяма от вас. 6 годишно момиченце захапва мъжкото достоинство на малкото си братче. Случило се. Да, случило се. То е нормално. Аз те го... Нормално. Аз съм на 50 години и за първи път чувам подобно нещо. За вас е нормално. Явно имаме прекалено изкривени и различни представи за нормалност.